Искате ли да направите стойка на ръце? Ако да, просто следвайте тези 3 лесни стъпки. Сега трябва ви килимче, ето като моето. Така, не е нужно да има надпис, разбира се. Просто си вземете килимче, за да може, ако паднете, какво ядеш? Както казвам, за да може, ако паднете, да се приземите на меко. Ето, хора. Надявам се да влизам в кадър. Така, това е килима. Така. И сега, първо трябва да направим смисъл. Къш! Не! Къш! Пречите ми да снимам! Ям се... Айде да се махнеш, Бела. Снимаме видео. Добре, както казвам, правите първо така. Опа. Ето така. След като това го направите няколко пъти, продължаваме с това. Ето така. После, ето така вече продължаваме. И трябва да го направите няколко пъти, за да освоите стойката. Ето. И така, скъпи приятели, това е. Надявам се видеото да ви е харесало и да ви е било полезно. Ако да, сложете лайк и се абонирайте за канала. А сега, чао от мен!